които са малко по-особени от другите и малко не забавиха, защото за първи път късно ги получихме и така. Обложките, които получавате, да ви поясна, даваме ги така, да не ви ги сгъваме. Тук има знак къде ще се сгънат. Вие си ги сгъвате, после слагате преписки и това в тях. Не сме ги сгънали, там внимавайте, когато го правите. С отличен успех завършва тази учебна година Емил Георгиев Натов. Награждава се с похвална грамота и учителския съвет при основно училище награждава ученика Емил Натов за показан отличен успех при завършване на основното на образованието си през учебна 91-92 година. Пропусна с книгата Мъртвите сибирски полета. Заповядай, Емиле. Първо да вземеш книгата. Дай ви книгата. Честито и по-нататък още по-голям. Колко са на книгите по вашето? Аз съм 5.92. Завършва учебната година Анита Любомирова Кичукова. Награждава се също с книгата Граф Монте Кристо. С отличен 5.92 завършва Виолета Ангелова Кънчева. Учителския съвет на държава с книгата Граф Монте Кристо. С отличен 5.92 завършва Калин Илиев Цанков. Учителския съвет на държава също книгата Господарката на Майндер Лейер. Заповядай. Два букета. Хайде ти чистота си, а? Заповядай. Заповядай. Бързах ми се. Ти носиш двата букета. С отличен 5.79 завършва Анилия Валериева Ангелова. Награждава се също. С отличен 5.77 завършва Пламен Георгиев Кочев. Награждава се също книга за отличен успех. С много добър 5.46 завършва Калинка Емилова Велязкова. Много добър 5.08 завършва Калин Румен Маринов. Добър 4.46 завършва Зеблица Викторова Чочева. Добър 4.46 завършва Иван Емов Павловски. С добър 4.31 завършва Десислава Симеонова Георгиева. Добър 4.08 завършва Симеон Розенов Гебенов.